Необходимо ли е в вендинг машините да се използват линейни системи с смазване? Това запитване се свърза с нас, голям производител на тези решения. Компанията е много иновативна и конструира така наречените автомати за напитки с мултита, т.е. плодови напитки, които са пресни и внимателно приготвени. Замразените плодове се пасират, смесват и се сервират като вкусна и полезна напитка. Инсталирането на смазващи решения в тях е напълно изключено. Чрез линейните системи DryLin на IGUS обаче успяхме да покрием всички изисквания. Тиха работа, без поддръжка, хигиенични и бързи за почистване и, разбира се, напълно без смазване. Ако искате да научите как бързо и лесно да спестите пари, време или дори да спестите от смазочен материал, кликнете върху връзката по-долу.